Здравейте хора, днеска ще прескачаме неща. Ако ви харесва видеото, щупете лайк бутона, абонирайте се за канала и ударете камбанката. Нека да започваме. Така. Само трябва да сложим няколко неща. И нека да започваме. Така. Както виждате, успях. Ще се опитам още един път. Така. Така. Както виждате, успях. Цъкнете. Струшете лайк бутона, нека да съберем 1000 лайка. И абонирайте се за канала. Чукнете лайк бутона, камбанката и нека да направим 1000 лайка. Чукнете камбанката. Чао, до нови срещи!